Шампионка Анелия. Сребърни отличия за Лили и Иляна. Това е Мюнхен 81. Страсбург 83. Шампионка Диляна. Сребърни за Анелия и Лили. Валядолит 85. Пак шампионка е Диляна. Лили пак е втора. Трета Бианка Панова. Ами европейските първенства, световните европейски купи, същата картина. Абсолютни световни титли и общо 86 медала, спечелени от голямата четворка. Момичетата на Нешка Робева, създадени като гимнастички от Златка Бончева. Това са момичета, които са символи на България. Всяка една от тях имаше своето огромно постижение, своето очарование и ще остане така в паметта на доброжелателите като нещо уникално. Уникална беше Иляна, която беше първата птица, женствена, красива. Тя просто беше тази, която счупи последния пласт от леда, преди да се дойде до голямото време. Анелия Реленкова винаги в паметта ми ще остане като голямата драматична актриса. Диляна Георгиева, сладкия рок-н-рол. Лили Игнатова, Чарта Чар. Юлия Байчева. Юлия Байчева беше всъщност последната птица от ятото на Златка Бончева.